достатъчно. Напротив, абсолютно всичко се случва по план. Някой от хората, които ще ни гледат, закъснява и сега ние се появяваме в точния момент, тъкмо да е в началото на срещата. Така, добре, надявам се, че вече излъчваме. Да. Да изчакаме, ако искаш 1-2 секунди да проверим, да сме сигурни, че в ретрограден Меркурий е добре нещата да ги проверяваме по 2 пъти. Добре. При мен за момента не излиза видеото. Да, Вени, мисля, че този път вече сме на линия. Добре, защото ми пише тук, не ми излиза на мен, че преди 5 минути сме били. Да. Да, явно и предния път сме успели, Вени. Да, ами не знам защо, но на мен ми даваше запис. Не ми даваше, че сме на живо. По-добре е да бъдем сигурни, че наистина излъчваме, отколкото да експериментираме. Добре. Да. Мисля, че е време да започваме, че изгубихме ценни минути за информация. Първо да се представиш. Аз съм те представила вече многократно, но така набързичко. Добре. Здравейте на всички, които ще ни гледате на живо и които ще ни гледате на запис. Казвам се Евелина Бойклиева и съм метаболитен архитект. Работя с жени, които също като мен са готови да преминат през своята собствена трансформация, така че да се чувстват добре в своето тяло. През хранене, през навици, през двигателна активност. Така аз го наричам, това е едно трикрако столче, в което всяко краче има своето място. И, Вени, аз не обичам да говоря много за себе си, така че мисля... Да се рубах, нали, да се представиш. Аз много бих искала да кажа първо как аз стигнах до теб и защо реших точно теб да поканя. За мен първо, тези, които ме познават, знаят, че аз говоря винаги единствено само от опит, през личния ми опит, през личната ми призма, нещата, както аз ги виждам и се позовавам на моя опит. А този с теб ми беше много, много, много полезен и до ден днешен аз ползвам твоите съвети. Така, добре. Евелина, уникален специалист. Вече имаме коментар. Благодаря ви. Подкрепям коментара, така е. И затова днес ти си ми на гости, защото едни такива малки съветчета и едни такива малки хакове, които ти ми беше дала и които съм гледала в твои лайфове, в твои предизвикателства, много ми помогнаха. И към днешна дата, въпреки че моята крайна цел все още не е достигната, но аз съм доволна от постигнатите резултати и от това, че успях да си изградя едни малки, но постоянни навици и ежедневието ми определено стана по-добро и като цяло бих казала, че нагласата и погледа ми за качествен живот се промени до някаква степен благодарение на теб. И за това сега искам да ти дам думата, за да отговориш на тези въпросчета, които обсъдихме по-рано, които получих от реални хора и да може да ги обсъдим и да им дадеш малко по-подробна информация и насоки какво и как могат да правят те. Вени, преди това единственото, което бих добавила на всички, които гледат и ще гледат, днес аз съм тук за вас. Вени ми даде някои първоначални насоки, какви са интересите на хората, които ще ни гледат. Разбира се, ако някой успее да се включи на живо, ние сме отворени за въпросите на живо. Не влизам с предварителен сценарий, защото аз съм убедена и от опита, който имам, че това, което ще излезе, всяка една или всеки един от вас, които гледате, ще може нещо да си вземе. Така че нека всеки, който гледа тази среща между нас двете, да си постави своята цел, какво иска да вземе за себе си. Дори да е на запис, аз вярвам, че пак ще се случи. Моята цел и моето намерение, с което влизам, е това да е една среща, в която всеки участник да може да си вземе, ако ще да е едно нещо, но едно нещо, което да може да приложи и което да може да подпомогне неговата трансформация в посоката, в която на него му изглежда и на него му е ценно да се случва тази трансформация. Тя е различна за всеки от нас. Така че тук съм за вас, готова съм за въпросите. Да, първият въпрос, който
е много нашумял сред моята аудитория и не само последователи, говоря най-вече от личното ми обкръжение, защото за мен е най-вече полезна на близките ми хора и това беше всъщност идеята на моята страничка. Въпросът е как една заета майка, съпруга, баба, ако щеш дори, защото всеки е зает, нали, но говорим от гледната точка на жената като цяло, как да си организира покупките, пазаруването, какво е хубаво да има винаги в хладилника, така че да може да дори в най-забързаното си ежедневие, в най-забързания момент, да може да си сглоби едно здравословно, айде да не казвам балансирано, едно здравословно хранене. Ти вече, нали, там си по-специалист от мен и ще обясниш каква е разликата между едното и другото, защото това за мен също е много важно. И когато аз се обърнах към теб, тогава ти казах, че за мен това броене на калории, тегления, постоянни блокове, харесвам зоната, била съм в нея, видяла съм резултата, но нещо, което ме отказа е точно това мерене и тегляне и бих искала да наблегнеш повече на тази част. Добре, първо да ти кажа, че в момента, в който сега говорим и ти по-рано също ми спомена, че това е една от темите, които са излезли на преден план, малко по-различно от това, което първоначално очаквахме или поне аз, но много важна тема, много ключова тема и много практична. Аз съм човек на практиката и това е много практична тема, така че имам една идея за една изненада, която ще подготвим и ще ти я кажа малко по-късно, подсети ме. Но от вратата за краката да започнем от там какво да направим. Имам си една приятелка муха майка покрай мен. Това е летния сезон, това е положението. Така. Много често хората се плашат от това предварително планиране, защото те казват нямам време, заета съм. И това е така. Ти знаеш, и моята група, моята общност е лесно и вкусно за заети хора беше, сега е за заети жени. Това не е случайно, защото жените особено ние носим голям товар обикновено на раменете си. Изключително ангажирани сме с това да се погрижим не обикновено по-малко за себе си, повече за околните, за работа, за ангажименти. И това много ми напомня една картинка преди време видях и може би някой от вас ще се сетите, като я опиша, защото не съм я подготвила да ви я покажа, на едни хора, които дърпат една каруца с колела, които са квадратни и отстрани едни други хора им носят кръгло колело, им казват спрете за малко да смените колелото, те казват не, нямаме време, ние имаме много работа. Абсолютно. И по този начин понякога се получават нещата, че ние... Аз това напълно го разбирам. Аз също съм заета. Аз съм изключително ден човек. Обикновено хващам 50 задачи на куп. Ако нямам работа, имам пред нямам задачи за деня, които да върша, буквално се чувствам дискомфортно. И си създава. Задължително, да. Още от примера, който мога да дам, защото тук ще говоря много и през личен опит и през лични примери, защото мисля, че това е много важно за хората, които слушат, защото аз също като човек минавам през моята лична трансформация. Тя няма финална крачка, няма финална стъпка. Трансформирахме се, приключваме, шапка на тояга. Нали? Това е постоянен процес. Но да, това, което ти казвам от моя опит, аз няколко пъти съм влизала в корпорация, в която позицията, на която съм назначена, не съществува. За нея няма създадена длъжностна характеристика и тепърва трябва да си хвана задачите, които да действам. И на втората седмица аз съм до тук, нали? Длъжностната ми характеристика е огромен чаршаф, който нали, по-дълъг от повечето други съществуващи. Така че аз умея работа да си намирам. Въпросът е обаче, че когато говорим за оптимизиране на кухнята, ние ще си говорим конкретно за оптимизиране на кухнята, това има за цел да ни спести време, не да ни създаде повече време. И когато ви кажа, аз ще дам няколко идеи, съвети и конкретни препоръки, но когато говорим за това, имайте предвид, аз много често го повтарям това на моите деца. Едно нещо е трудно, докато стане лесно. Така е. Нали? Едно нещо е трудно, докато стане лесно, защото нашата цел и по подразбиране всичко, което говоря, имайте предвид, че аз лично вярвам, че трябва да е лесно. Защото ако е трудно, ние ще се откажем.
Така е, да. Това е основното, според мен, което отказва много жени да променят каквото и да било в ежедневието си. Просто самата мисъл, че ще бъде трудно. И естествено, да, промяната винаги е трудна. Няма нещо, което да постигнеш да бъде лесно. Ако е лесно, то не е интересно и не е стойностно, не е постоянно, то е нещо временно. За Но да се... само в началото. Да. Да, Тук веднага искам да добавя, защото Вени, това е нещо, което в другата крайност много често ни учат. Трябва да е трудно, иначе нищо не правиш. Нали? На малко си напъни дупето, трябва да е трудно, ти трябва да имаш воля. Не, аз не вярвам в това. Ако на нас системно ще ни е трудно даденото нещо. Виж сега, нашия мозък е една първобитна, но много сложна и много съвършена система. И когато ние предложим да прави нещо трудно, което изисква огромно усилие, ние сме склонни да намерим начин да се откажем. Т.е. нашия мозък ни помага да се откажем. И тук ще ти дам конкретен пример, за да минем, защото аз ще дам конкретни идеи, но първо трябва да разберем защо това нещо може да ни се стори трудно. Ако аз в момента имам на масата 3 менюта, примерно от Happy, аз даже не знам, има много ресторанти, от които се прави поръчка на храна, имам 3 менюта и нямам нищо в шкафа, какво ще направя аз? Ще изляза ли да отида до магазина, първо да избера рецепта, по която ще готвя, после да отида да напазарувам продуктите, да ги сготвя, да намеря приборите, или ще звънна и ще поръчам? Нали? Естествено, че второто. Когато избора ни ние трябва така да се улесним, че здравословното хранене, да го наречем с един общ, какво е здравословно хранене, това също е дълбока тема, но начинът, по който искаме да се храним спрямо целите ни, трябва да ни бъде лесен. Ако на нас ни е труден, ние ще се откажем и това е абсолютно човешко. Това е начинът, по който човечеството оцелява. Човечеството оцелява целият прогрес на технологии, на всичко. Защо има телефон? Някой е решил, че му е по-лесно че може да улесни живота по този начин на останалите. Нали? Ние вървиме през това да се улесняваме и в това няма нищо лошо, и в това няма нищо осъдително, защото много жени носим този товар, че трябва да имаш воля, ти трябва да си дисциплинирана. Нали? Не, напротив. Към днешна дата и съветите, които ще ви дам, аз съм ги изграждала сама, освен че темата ме е интересувала, но аз съм ги изграждала сама в продължение на години. И днес, ако ти ме попиташ, дори в ситуация, в която аз не съм си направила седмичното пазаруване и нямам конкретен план какво да сготвя и съм в много динамично и натоварено ежедневие, ако в момента е 6 часа и моето семейство трябва да яде, на мен ми е много по-лесно да скалъпя нещо от резервите, които имам, отколкото да намеря от кой ресторант, пък какво да поръчам. Лесният ми избор, така съм си структурирала нещата, че за мен това е по-лесното и по-бързото. Да. И точно това е идеята на този лайв, за да могат повечето, които гледат сега, да добият една семпла представа. Не е нужно да променят кой знае колко много ежедневието си и това, което правят, но да може да е малко, но да бъде постоянна крачка в промяната. Да, за момент изчезнах, но хванах това, което и ти казваш и напълно те подкрепям. Искам и за това да си поговорим после малко. Но аз ще дам първо, няколко идеи, няколко съвети и готови ли сте да споделя всъщност изненадата, която ми хрумна, че мога да подготвям за вас? Хрумна ми наистина напълно импулсивно, но искам да го подготвя за твоята аудитория. Ако те го искат, те ще споделят в коментари, който го иска, аз ще ти го предоставя това нещо и ще го пращаш. Става въпрос да подготвя един образец с списък с неща, които е добре да имаме вкъщи, като различни макрогрупи, протеини, въглехидрати, мазнини, защото знам, че много хора в началото имат затруднения. Аз като ви кажа, имайте винаги някакъв протеин, нали, сега няма да изборя всички видове протеини, но като го имате на списък, вие ще си изберете любимите за вас. Съгласна ли си, Вени, да направим нещо за твоята аудитория? Аз съм не съгласна, аз съм щастлива. Щастлива съм, най-малкото мога и аз самата да си го ползвам, въпреки че съм наясно що годе, нали, кое е протеин и кое как да си заменям благодарение на теб и твоите съвети, но това е наистина едно
едно помощно средство, което много би улеснило и би помогнало. Защото аз, Да. когато започнах, когато поех по пътя на зоната, за мен отнеми прекалено много време е точно това да науча първо кое е въглехидрат, кое е протеин, а пък кое е въглехидрат с протеин. И това беше нещо, което много ме объркваше в началото. Но когато започнах да работя с теб, когато спечелих това предизвикателство, тази награда от теб и ти ми беше изготвила едномесечния план с списъка, това беше нещо, което аз което аз и до ден днешен, що ми да в магазина, си отварям и си преглеждам по него какво трябва да си купя, за да имам. Сега няма да твърдя, че съм много стриктна и много крайна в това, което правя, но вкъщи, ако отида сега и отворя хладилника, имам скир, който аз преди ненавиждах, но пробвайки определени, защото най-различни тук в Дания специално има натурален скир, може би 4 или 5 различни варианта. Да. Аз си намерих този, който на мен ми харесва и винаги имам от него. Ако нямам от него, имам задължително котич, не ми харесва този нискомасления, взимам си по-мазничък, но с тебе тогава, нали, обсъдихме как мога и с него да си бъда в баланса и да не ми утежнява положението, хайде така да го кажа. Така че мисля, че това ще бъде много, много, много полезен списък, с който и мен обърква. Не знам, ти виждаш ли коментарите? Аз отварям във Facebook страницата, защото не ги виждам тук в нашата система в програмата, но няма проблем, аз отварям и поглеждам. Да, вече има съгласни, че това много обърква. Кое какво е и че този ще бъде много, много полезен. Добре, ще го подготвя за вас тогава и всеки, който ти пише. Предлагам така да направим, защото и хората на живо, и тези, които после гледат на запис в рамките, да кажем, на седмицата или както ти прецениш, ти ще имаш списъка, ще можеш да го пращаш или може би дори да го качиш в групата, както ти прецениш. Аз ще фокусирам върху няколко неща в момента, за да разберете какво имам предвид. Сега, естествено, че тук говорим за балансирано хранене. От гледна точка на това, че моето лично вярване е, че не съществува устойчива система, в която ние да ограничим дадена храна, напълно да я изключим, особено пък група храна, примерно както е модерно въглехидратите или мазнините, да се изключват, защото дълбоко в себе си, разбира се, научните данни го доказват, че то се касае до здравословни ефекти, иначе ние можем да изключим дадена група храна и да оцелеем. Това не е доказателство, че това е окей за нас. Но самия факт, че планетата, природата създава тези храни, не означава ли, че те имат своето място на нашата маса? Да се замислим дори така малко по-дълбоко. Защо те са създадени на първо място? Те са създадени, защото са част от нашето меню, така че да ни доставят пълноценни вещества в различна област. Няма да се спираме детайлно защо протеин, защо въглехидрат, защо мазнини. Нека всеки реши сам за себе си дали предпочита едното, другото повече или по-малко, защото няма един универсален режим за всички. Но тук говорим за оптимизиране най-вече на храненето. Нали, това е фокуса. Така че нещо, което на мен ми спестява изключително много време и ми помага, това са консервите. Консервираната храна, тук има предвид боб, леща, нахут, това са прекрасни храни, които ги квалифицираме като въглехидрати обикновено. После рибните пък като рибатон най-често у дома се ползва са ини протеини, които могат да стоят на склад и са годни години наред. Тоест, храни, такива консервирани храни, когато имате във вашия шкаф, спрямо вашият вкус. Сега аз може да казвам нахут, но ти да не обичаш нахут и да не... След малко ще говорим за обичане и необичане, но да не ти се отразява добре, да кажем, забелязала ти или някой друг, че не ви се отразява добре. Това не означава, че трябва задължително да ядете нахут. Но ако това е храна, която консумирате, просто зареждате вашият склад, така да се каже. Да кажем, че това ще е първата стъпка, да заредиме склада с такива дълготрайни храни, които на мен ми се е случвало примерно преди пътуване или нещо, съм в супер динамично ежедневие и 2 дни нямам време да отида да напазарувам за семейството обичайните неща, които пазаруваме.
минавам само, взимам примерно едни зеленчуци на път за вкъщи, да имам все пак нещо свежо сезонно и мога да карам на такива запаси и да се храним пълноценно, гарантирам ти много по-пълноценно от поръчка от ресторант. Не, че е невъзможно, нали? И не означава да не поръчваме да не се храним в ресторант, но на мен ми е много по-лесно, много по-вкусно и много по-пълноценно с остатъци да продължа да се храня. Другите въпросни храни, които ние можем дълготрайно да съхраняваме, не толкова дълготрайно, това пък са замразените храни. Да. Стъпка 1. Първо да видим от най-дълготрайните, тип консервирани, какво можем да си вземем и да си вече като влезем в една рутина и хапваме определени неща. Примерно от дома давам пример, за да сме практични. Ние от дома най-често консумираме като гарнитура черен боб изключително често, така че това е нещо, което постоянно зареждам. Примерно, ако е на промоция, взимам повече. Ако не е, пак взимам една-две консерви, да съм сигурна, че имам в достатъчно количество запас. След това отиваме на замразените храни, които, между другото, има едно такова вярване, съм чувала, че едва ли не е по-добре да ядеме свежи плодове и зеленчуци. Ти чувала ли си това нещо? По принцип, да, но в последно време доста следя една специалистка, сега ще те изложа за името й, но тя точно това беше споменала, че щом една храна бъде замразена, ако ще е и хляб дори да е, при замразяването каква част от въглехидратите се превръщали в полезни фибри и какво ще те излъжат. Сега да не говоря с научни терминологии, за да не се излагам, но точно това беше фокуса, че след замразяването дадена храна може да бъде много по-полезна и по-добра за хапване, отколкото в пресен вид, както и за картофите съм чувала, че прясно сварен картоф е по-не полезен, отколкото ако си го направил на картофена салата и си го оставил една нощ в хладилника. Там да, заради нишестето предполагам, но по отношение на замразените храни да допълня аз от гледна точка на нутриционист и даже от гледна точка на логика, тук ще говоря. Защото искам да разберете защо е така. Всъщност замразените зеленчуци... Да говорим за замразени зеленчуци и плодове, за полуфабрикати замразени. Но аз ще ти кажа после и по твоята тема, защото това също е възможна стъпка за някои хора, но аз говоря за зеленчуци, замразени зеленчуци и плодове. Всъщност те са изключително пълноценни поради простата причина, тя е чисто икономическа, че фирмата, която се занимава, фабриката, която се занимава да ги замрази, тя ги взима в пика. Този момент, в който това им е сезона, защото те са най-евтини, когато са в сезон, а са и същевременно най-пълни с витамини и с полезни вещества за нас. Тоест, една боровинка, ягода, ние нямаме ягоди в България и по принцип ягодата не е целогодишно растение, така че много трудно ще си набавим през определени периоди от годината ягода, но когато тя е замразявана, е хванат пика на сезона, когато има най-много ягоди и когато тя всъщност е най-полезна за нас. Това тя е много по-качествена, замразената, отколкото зимата да си купиш от тези кутийки ягоди. Да, с неясен произход. Така че не подценявайте замразената храна. Естествено, на мен също ми е по-вкусно да ям пресни боровинки, т.е. да не са замразявани, но замразените зеленчуци и плодове имат изключително добра роля ние да можем да готвим с тях и да ги имаме целогодишно и те да са ни на една ръка разстояние. И другото, което е да не се развалят, защото като вземем пресния плод и зеленчук, той пък трябва да се консумира в доста по-кратък период от време. Така че втората ви стъпка е да заредите фризера с зеленчуци, плодове, такива, които отново спрямо вашия план и спрямо начина, по който на вас ви резонира да се храните. Другото, което ти спомена, също ще ме обърна на кратко внимание, защото като говорим за meal prep, за заготовка на храна, има различни начини и не е нужно на вас и на всеки един от нас да ни резонира едно и също. В моите програми аз винаги изключително много съм държала на заготовките, знаеш, била си в мои предизвикателства, включително съм раздавала награди за това, че някой си прави заготовки поради една единствена причина, че аз знам, че тази предварителна подготовка
ще му гарантира по-добри резултати. Ако има едно нещо, което в моите програми е помогнало най-много на жените, с които съм работила, това е предварителната подготовка и тя може да е на различно ниво. Една жена може да реши да си приготви абсолютно цялото меню за седмицата и, както ти каза преди малко, готовите ястия, включително да си ги замрази, за да пак да са трайни 7-10 дена и така нататък. Или може да си приготви единствено, да кажем, да си нареже зеленчуците, свежите зеленчуци, да е по-лесно да се измити и нарязани. Тоест, има различни нива и всяко едно от тези нива е окей. Нека всеки да вземе за него това, което на него му резонира, но да вземе едно нещо и да го приложи, защото той има за цел да му улесни ежедневието. И в началото, тук се връщам на това, което казах в началото, винаги в началото ще е по-трудно, защото ти ще опиташ различни варианти, следи какво наистина те улеснява и запази него, така че да ти стане лесно. В началото може да е трудно, но целта е да ти стане лесно. И не само в началото едно от трудното и другата гледна точка. Примерно, ако ти си дала в едно от твоите готови менюта, изпечете си примерно там 100 грама, 30 грама протеин на пилешко филе. Примерно, аз предпочитам да си го сваря, защото като си сваря пилешкото филе, за мен остава по-сочно. Но има хора, които обичат пилешкото да им бъде сухо като подметка и не им харесва, когато е влажно, нали? Но самия ти трябва първо да опиташ няколко варианта, а не като конска паци, нали, да стоиш и щом са казали печено, край, трябва само да го пека и да ръфам там тази паржола и да не ми харесва. Да намериш сам да си приспособиш продуктите така, че на теб да ти харесват. Аз не харесвам. Мразя го. Учила съм те. Без да искам. Не го харесвам, не знам поради каква причина, не ми допада консистенцията, но хумус обожавам. И винаги имам консерва с нахуд и си правя хумус, но само така нахуд, пробвах печен нахуд, да, хрупкав е, но не ми харесва. Хареса ми, нали, като си хапнах 1-2 пъти, но не се превърна в нещо, което да търся всеки ден да ям. Но за хумуса, има ли хумус, винаги го ям. И вкъщи почти винаги има. И си правя, Да. нали, консерва. Така че също смятам, това че е нещо друго. Да, важно е. Важно е и аз и по този въпрос искам да си изкажа. Ти подаваш ми теми и аз просто може много дълго да стоим тук, но това също смятам, че е важен въпрос. Първо, едно нещо, което между другото научих в моите обучения като млада майка, още по време на бременността ми, аз обичам да се подготвям за това, което ми предстои. Посещавах какви ли не лекции за млади родители и нещо, което е приложимо и за нас възрастните, тогава разбрах, че когато почнеш да захранваш детето, бебето, е добре да му предложиш една храна няколко пъти, за да реши то дали я харесва или не. И този брой пъти, не помня точната цифра, но беше нещо от порядъка на можеш ли да предположиш колко пъти да продължим да предлагаме храна, въпреки че бебето не я иска? Не знам, 20. Си още по-оптимистична, още по-настоятелна. Но някъде настоятелна, понеже имам едно такова, което яде, може да яде едно нещо всеки ден, ама не и да опита нещо ново, обаче аз продължавам да настоявам да опитвам. Значи, в данните, които тогава ни споделиха, около 10 пъти беше, нали, идеята. В смисъл, че наистина ние не можем да преценим дали харесваме дадената храна или не, наистина. Първо и второ, ето и ти като възрастна вече си го установила, че ти можеш да си я предложиш по различни начини, и с кира, и с нахута, както си го установила. Има твоя начин, а може да се окаже, че няма твоя начин. Да кажем, аз с кира много по-малко готвя, защото пък при мен аз пък с котиджа примерно ми е по-вкусно, но правя рецепти с кир, защото знам, че има привърженици в нашите групи. И се опитвам и си го поднасям по различен начин и по същия начин и с децата говоря. Опитай го и тогава реши дали ти харесва или не. Или дори да ми кажете, аз това не го харесвам, добре, аз съм го приготвила по различен начин. Опитай една хапка, няма да те карам на сила да го ядеш. Аз много искам да ги приуча към това, поне като деца, да запазят своята интуиция, защото при нас, особено в поколението, в което сме живели, много са ни потискали интуицията
по Да. отношение на храненето. И затова, нали, в момента, като тръгнем да си говорим за интуитивно хранене, каква интуиция, ние сме приучени към модел, в който довършваш си чинията, задължително ядеш с хляб, нали, то това не е интуиция, това е заучен модел. Иве, имаме въпрос. Замразеното месо пак ли е окей да го ползваме? Сега, замразеното месо аз лично в моята кухня го ползвам по-ограничено, тъй като там има доста специфики по отношение на това как температурно е съхранявано и ще дам конкретен пример. Онзи ден бях в едно малко село в един магазин, исках една рибка да си взема замразена, обаче видях, че фризерите не са в добро състояние и си казах, нали, дали е съхранявана добре, дали не са били изключени тия фризери в даден момент, не се доверих. Тоест при месото, нали, има специфики как да го съхраняваме точно, за да, да не е опасно за нас. В повечето магазини, нали, се следят определени правила. Просто да, хубаво е да имаме нещо в резерв. Аз примерно гледам винаги да имам нещо. Другото, което правя с замразяване на месо, но това също трябва много внимателно да се действа. Когато си купувам прясно месо, наистина знам, че е прясно, гледам обаче да не му сменям постоянно температурата, т.е. в момента, в който се прибера, веднага го разделям на няколко парчета и го слагам в фризера. Не го държа първо в хладилника, да продължава да му тече срока на годност като охладено, пък после да го сложа в фризера. Нали, има там повече специфики. Не мога да кажа, че аз в моята кухня или препоръчвам на останалите да залагат единствено и само на замразени меса, но е добре да имаме нещо в резерв. Някаква риба, някакво месо, защото пък от друга страна нали, охладеното не можем да го държим дълго. Нали, ние си говорим за зеленчуци, те издържат по-дълго, консерви още по-дълго, но яйцата също издържат по-дълго, млечните продукти повечето, докато месото то не е свежо след втори, трети ден в нашия хладилник, не е свежо, така че добре е, за да можем да си оптимизираме процеса по готвене, да не ходим всеки ден до магазина. Ако има нужда, да си сложим замразено месо. Ако ли имаме възможност и имаме в близост хубав магазин за прясно месо, естествено това е по-добрия вариант. Но ние тук, Вени, ние през цялото време, това ме подсеща за още една важна тема. Няма най-добър вариант и няма най-лош вариант. Да, другото, което предполагам, въпросът е от сестра ми, тъй като аз предполагам защо тя пита. Ние сме месоядна фамилия. За нас протеин е само месото, а сирене, кашкавал и другите протеини са допълнение към основния протеин. Но, примерно, моят съпруг, той има дни, в които казва, днес не искам да ям месо. За мен хранене без месо е равно... Да, след час-два не съм гладна, ако съм яла, нали, балансирана чиния, но въпросът е, че аз така съм свикнала. За мен в моето съзнание е закодирано, че аз трябва да ям месо и обичам да ям месо. Не казвам само дали ще е свинско, всякакъв вид риба обожавам. Но, примерно, мъжът ми има дни, в които казва, на мен ми се ядат картофи с сирене. На фраера или на грил, без значение под каква форма, но картофи с сирене. Това също е едно хранене, което може да бъде балансирано. Нали така? Имаш въглехидрат, имаш протеини, вече, нали, ако без да си ги пържил, си сложил малко зехтин или някоя маслина, това вече са неща, които да се уточняват, като навлезеш повече от кое колко трябва да ядеш. Но не само месото е протеин и аз съм на мнение, че не трябва да се яде толкова много месо, въпреки че аз знам, че не трябва, нали, предпочитам си го него, но наистина се старая в менюто седмичното да е разнообразно, да имаме пилешко, да имаме риба, нали, за дъщеря ми особено, тя сега е на етап, в който яде само риба, ядем и свинско, ядем и телешко, да има разнообразие, а не като кажем протеин, да се фокусираш само над свинското или само над пилешкото и да ядеш пилешко, защото е ниско калорично и добре, като искаш да сваляш килограми, а да намериш да правиш разнообразие. Обаче за мен това разнообразие специално идва, когато ти си наясно кое какво е първо. Да. Най-вече оттам тръгвайки, защото знаеш ли, аз също съм съгласна с теб, че
растителното хранене има изключително много ползи. Аз също като тебе съм имала период, в който за мен задължително трябва да има месо. След това съм минала през период, през който съм била вегетарианка и мога даже тук конкретно, аз тогава изобщо не разбирах от макронутриенти, що е то протеин, що е то въглехидрат, пълна мъгла. В момента, в който станах вегетарианка, казвам в момента, в който станах, защото буквално при мен това се случи овернайт. Един мой приятел веган ме убеждаваше много дълго време по най-различни методи. Изгледах един филм, който тотално ми смени перспективата. Буквално на другия ден аз не можех да погледна месо и бях абсолютно неподготвена. Тогава не знаех, че съм си набавила по този начин протеина, но бях абсолютно неподготвена, защото аз бях супер гладна, но аз не знаех какво да ям, какво ядат хората, които не ядат месо. И карах на ориз банани, от което не се чувствах изобщо добре. Буквално първите дни аз мразех банана като плод. И по принцип не ми е най-любимия плод, но понеже единствения, който ме засищаше, ядях банани сутрин, обед и вечер, защото наистина не знаех как да се храня. От тази гледна точка съм съгласна, че растителното хранене крие своите предизвикателства, защото там е малко да кажем, че имаме една идея по-малко възможности да си набавим протеина. Изобщо не е невъзможно, просто е необходима малко повече осъзнатост. Но... Колко грама протеин трябва да имаме на ден, въпрос? Колко грама протеин трябва да имаме на ден? Така, за всеки от нас това е различно, първо да кажа. Протеина е в основата на храненето изобщо. Не знам дали да кажа здравословно, защото много, както говорих, преексплоатира се и тази дума. Но протеина е в основата на здравето ни, на живота ни, защото протеина е абсолютно незаменим. От трите макронутриента, всъщност въглехидратите и мазнини в някаква степен са взаимозаменяеми по начина, по който нашето тяло ги метаболизира, докато протеина е абсолютно незаменим. И то пълноценния протеин с така наречените незаменими аминокиселини, защото те са незаменими, защото ние не можем по никакъв друг начин да си ги набавим и да си ги създадем сами в нашето тяло. А протеина ни е важен. Искам оттам да започна и ще дам и конкретен отговор и насоки на човека, който пита. Не знам дали е дама или господин. Защото особено с напредване на възрастта, може би ще ви е интересно да разберете, че едно дете изключително ефективно обработва протеина и с едно много малко количество протеин може да си набави ценни вещества. Но с напредването на възрастта този процес става все по-неефективен, така да го кажем, в нашето тяло. И затова съвременните насоки ще бъда конкретна, за от 1,2 до 1,6 грама на килограм телесно тегло на ден. Това може да варира спрямо това дали сме мъж, дали сме жена, дали сме по-физически активни, дали тренираме активно и се движим много или сме с по-заседнал начин на живот. Но да кажем, че някакъв абсолютен минимум, бих казала, че 1,2 грама на килограм на ден, т.е. да кажем за 70 кг жена, това колко са 80-90 грама протеин, нещо в този порядък. Световната здравна организация, тук ще кажа нещо за хората, които може би са виждали някакви цифри, беше поставила, те даже леко го актуализираха тук в последната година, много по-ниска граница, но всъщност тази граница, аз също съм се интересувала откъде идват различията, тази граница е за това дали можем да оцелеем, т.е. за един човек, който е в тотален недостиг, няма храна, няма чиста вода, буквално да не умре. Както се казва, може да звучи брутално, нали? Това е нашата цел тук, които сме се събрали и сме в тази среща, е да сме в оптимално здраве. И за мен разликата да кретам, да оцелея и да съм в оптимално здраве, нали? Това са две различни нива. Така че нека човека, който задава въпрос, да каже дали това отговаря на неговият въпрос или ако в тази посока смятате, че има нещо повече, което е хубаво да... Всъщност аз мога да дам един по-лесен метод, защото тук всеки може да си сметне килограми, да си сметне протеин. Аз съм и правила такова обучение, уволни своя диетолог, в който наистина конкретно да си сметнете и когато си смятаме калориите за деня, ние почваме от протеина, защото той е супер ключов
и след това смятаме в остатъка, разпределяме въглехидратите и мазнините спрямо нашия вкус. Но това, което е възприето като така наречения метод на око, който става за щастие все по-популярен, или поне на мен така ми се струва, е едно наше... Може би, защото аз съм в тия среди и толкова пъти съм повтаряла, че имам чувство, че целият свят знае, но вярвам, че за някой тук ще е полезно и го казвам и сега. В едно наше основно хранене протеина трябва да е с размера и дебелината на нашата длан. Защото, виждате, аз ви казах, включително спрямо вашите килограми количество протеин. Ние сме с различни нужди и можем да кажем, че на един мъж дланта вероятно ще е по-голяма от моите и съответно той ще, например, на един 100 кг мъж, вероятно ще може да си позволи по-голяма пържола, ако говорим за месо. Така че това е нещо като, това е ориентир, разбира се. Ако искаме да си сметнем по-прецизно, има и начини това да го направим. Можете да следите в момента в реално време много лесно какво съдържа храната, която консумираме. Въпрос на цел е. Искаме ли да следим по-стрикно или предпочитаме да се храним по-свободно? И двата варианта са възможни спрямо и цели. Сега ми идва един въпрос, който аз за себе си много съм си задавала, когато започнах да се храня по зоната. И там обикновено се ползват нискомазнини продукти. Лайт, котич, лайт, моцарела, всичко лайт. Безвкусно за мен, когато започваш. Да уточним, че когато си промениш начина на хранене с по-нискомазнини продукти и оптимизираш по-балансирана чиния, без пържено, без много мазнини и така нататък, вкусовете ти наистина се променят. Аз не вярвах в това нещо, докато не стигнах до този момент. Както и за захарта. Докато съм яла бяла захар, сладкиши, тортички, шоколади и така нататък и всички купени боклуци, един здравословен десерт за мен не беше достатъчно. Никога не беше достатъчно сладък, никога не беше достатъчно засищащ, никога не удовлетворяваше нуждите ми за сладко. Но когато си наложих, че няма да ям купени сладка и предпочетох да си ги правя вкъщи, дори и с бяла захар, аз вече за себе си усещам, че ако преди съм изяждала такова парче торта, сега вече мога и с по-малко парче и доставя ми удоволствието, което търся и засища нуждите ми за глад. Продуктите, въпросът ми е такъв, колко е важно да наблягаме на всичко лайт. И това от такава важност ли е за свалянето на килограми и да... Тук си написах две неща. Между другото, аз съм от тези умните, които си записват, а не помнят. Защото има два въпроса в това, което каза. И двата са важни. Аз може да задавам един въпрос, те излизат още 4 между този. Но това е нещото, когато аз се храних по зоната и търсех, не съм и до ден днешен, аз не обичам лайт котич и не обичам лайт моцарела и всичко, което е лайт, не ми харесват. И тогава, когато с тебе започнах когато ти ми правеше режима, ти казах, че аз държа да си ям хубав кашкавал, този, който си ми е мазничък и си ми харесва, доколко това нещо е важно, ако решиш да сваляш килограми и ако решиш да промениш изобщо като цяло начина си на живота. Това, което се опитах да покажа, но едва ли някой разчете, маслено се едното. Да говоря за маслеността на продукта. Не очаквам, че ме попиташ, пък аз исках да си кажа. Сега, първо, да започнем от там, че имам добри новини за теб, така да се каже. Защото ти малко по-рано каза, аз не обичам нискомасления котич, обичам пълномасления. Ама колко да е пълномасления? Нека да дадем пример. Нискомасления котич в България, ти не си в България, може при вас да има някакви разлики, обикновено се води грам и половина, 2 грама на 100 грама. Тоест мазнините, или като процент да го кажем, 2%, т.е. 2 грама от 100. Пък обикновения е 4 или
4,5, в крайен случай 5%. Тоест ти в единия случай имаш 2 грама мазнини, в другия случай имаш 5 грама мазнини. При киселото мляко е същото. Искам да го разберете, не да ми се доверите. Затова го обяснявам така. То си е написано на опаковката. Нискомасленото, да кажем, е 2%, а обикновеното е 3,6%. Да. 1,5 грам разлика. Повярвайте ми, това няма да ви събори диетата, ако вие предпочитате да ядете пълномаслено мляко. Аз, когато бях започнала в зоната, членувах и още съм си, нали, член, и до ден днешен виждам как в тези групи за зонови хранения с блокове, как се издребнява. Трябва, щом е 2,5% да не можеш, развалил си баланса, нищо не си направил, нищо няма да ти се получи. И тогава си задавах въпроса, как пък чак толкова, в предвид, че аз имам книгата на доктор Бари Сиърс и съм я чела, нищо, че не я разбрах тогава, когато я четох. Но както каза и ти, той не издребнява при него в началото. Нали? Имала съм тази книга, тя е преди повече от 10 години вече, може би. Повече от 10. Тя първата му е от 95-та, така че после там и той други. не е категоризирал грамове до милиграми и така нататък. При него се мереше с чаша и лъжица. Мерните му единици бяха чаша и лъжица. И аз тогава си казах, как то човек, мерната му единица е чаша и лъжица, да, ама те чаши различни, лъжици също различни, нали? А в тия групи толкова издребняват за 1% разлика. Колко пък да... Аз сега ще ти отговоря. Истината е, че аз преди... Между домашното и купешкото мляко, масло и така нататък. Първо ще довърша с маслеността и там още нещо важно, за което след малко също ще спомена, което излезе от твоя въпрос. Първо да кажа, че аз отдавна съм излязла от тези групи, точно заради този фанатизъм, макар че хората ме разпознават като човек, който разбира зоната и много съм се интересувала и абсолютно самосиндикално съм писала на екипа, за да валидираме, аз ли нещо греша или нали, в кой телевизор е грешката. И се радвам, че това го споменаваш, защото наистина като един човек, който наистина е човек на науката и разбира как действа храната, на сайта дори на Бари Сиърс няма да видиш такива издребняванки, няма да видиш дори хранителни блокове. Аз затова издавам новата си книга "Зоната без блокове и сметки", защото смятам, че хранителният блок е нещото, върху което в България много жени аз говоря постоянно жени, защото работя основно с жени. Това важи и за мъже, нека да е ясно, да не се чувстват пренебрегнати мъжката аудитория тук при теб. Се фокусират в грешната посока. Все едно аз искам тук да дам пример. Ако ти имаш един автомобил и твоята цел е да подкараш автомобила и той да се движи, да е безопасен, да е комфортен за теб, ти имаш двигател, имаш гуми и така нататък, но ти се фокусираш върху дръжката на вратата. Каква ти е дръжката на вратата? Да, имаш дръжка на вратата. Да, може би е по-готина. Примерно нашата се отваря, ние я дръпваме супер фенси. Но това изобщо не е в основата на това аз да се придвижа безопасно от точка А до точка Б. И затова ви давам примера с маслеността. Ако ние разпознаваме храната и ние знаем, киселото мляко е 2 или 3,6 или дори 5% високо маслено, но на мен ми доставя удоволствие, колко пък да прекаля с 2 грама, това са 18 калории. Повярвайте ми, наднормените килограми и дисбаланса не идва от тези 18 калории. Факт е, че мазнината е по-енергийно плътна от другите 2 макронутриента. Аз за това също сега ще продължа още нещо важно да кажа. Тоест, нали, ако можем да ядем тиквички на корем, те съдържат много малко въглехидрати, фибри, които пък не се освояват директно, ги изхвърляме, така че са 0 калории на практика. И ние няма значение колко тиквички ще изядем. Мазнините обикновено са високо концентрирани. Давам ти за пример един зехтин. В един зехтин имаме около 90, в 100 грама имаме 90 грама мазнини. Нали си представяш, киселото мляко 2 грама, в зехтина това вече е чиста мазнина. Да. Така че естествено, че има значение дали ще ливна от бутилката и дали ще ползвам по-щедра лъжица тип черпак или ще ползвам някоя по-кокетна
супена лъжичка, защото аз вкъщи имам два различни модела и те са различна големина и тук наистина може да дойде разлика. Но не идва разликата от това дали ядеш пълномаслено или нискомаслено кисело мляко. По същия начин при кашкавала и при сирането там ситуацията е по-различна. Там, нека ако има тук и технолози и хора, които са по-навътре, но аз по етикети това, което виждам при сирена, при кашкавали, там имаме 40, 50, 60% масленост. Тоест, вари го, печи го, взимай го ниско мазнинен, той си е 40%. Той пак си е мазнина. Тоест, това не пречи да му се насладиш. Просто да си съзнанието, това е мазнина. Кашкавала, нали, има протеин, но преобладава, нали, той, нали, много рядко, особено в България, може би в чужбина да се измисли някакви по-свръхтехнологии, но кашкавалите и сирената, начина по който се произвеждат, те са си айде да не казвам високо мазнина, защото там вече са маслото и зехтина, нали? Те са си чисти мазнини, но са си високо мазнинни храни, така че ние просто трябва да знаем. Първата стъпка е да знаем. Когато знаеш, ти ще си вземеш едно парченце хубаво сирене и ще му се насладиш, вместо да се мъчиш, да си купуваш някакво уж нискомаслено, което сигурно ще е с 5% по-нискомаслено от обикновеното и да не ти е вкусно, ама да казваш, че си яла сирене. И да се чувстваш на диета, най-важното. И да се чувстваш на диета. Тук вече ще навлезем в дебрите на майндсета. Там аз отделна специализация имам в тая област. Мога да ви задържа още час-два и по тая тема. Но може би ще трябва да направим друга среща. Разликата между домашните и купешките продукти. Говорим за домашен кашкавал. Ние, примерно, вкъщи преди години, като сме имали крава на село, сме си правили домашен кашкавал. И сирене сме правили. Може ли дамата, мисля, че дама беше писала, Юлиана, да специализира, да каже какво по-конкретно я интересува за разликата? Аз ще кажа, например, вижте това, което аз разбирам. Аз тук няма да взимам отношение дали домашно или купешко. Кое е по-добро? Значи едно време ситуацията е била различна и тогава сме имали възможност и много сме произвеждали сами храната си и смятам, че това има своите плюсове. В момента обаче не всеки има тази възможност и това не следва да се самообвинява пък за това. И също така аз не съм фен на това да демонизирам храната в магазините. Разбира се, търся за себе си по-добрия избор. Примерно, моите родители отглеждат кокошки. И между другото почти не консумират яйца, колкото и да им обяснявам, че това е един от най-пълноценните протеини. Остават всичките за мен. Така че аз ям домашни яйца. Имам тая благодат, така да се каже, за което съм щастлива. Свободни, щастливи кокошки и така нататък. Гледани с много любов, децата ми се грижат за тях включително. Обаче, ако нямам възможности, в моменти, в които са ми свършвали яйцата, отивам и си взимам от магазина. Колко са хубави, при какви условия. Има в момента някакви стандарти, които в някои отношения са високи, в други отношения излизат някакви скандали понякога. Примерно като излезе сега скандала с маслото, търсих информация какво е, за да не си го взимам преди време. Така съм си идентифицирала някакви марки кашкавали, които да не си ги взимам. Но повечето хора прибягваме до там да си взимаме купешка храна. И това е днешната реалност. Това е свързано с това, че ние сме много повече хора на планетата Земя. Това променя самите процеси, технологии, както ги усъвършенства в някои отношения. Да, кажи. Пита дали да ползва домашно масло с висока... Разбирам въпроса и иска да попита, тъй като при домашно приготвените, примерно избито масло като си правиш домашно масло и домашен айран и кисело мляко, ти няма как да му измериш в повечето случаи, ако нямаш, нали, специални уреди, да измериш маслеността на млякото и това не е толкова важно и не е камъчето, което преобръща каруцата. Че може да се спокойно на око, да кажем, да си измерваш колкото от купешко мляко, толкова и домашно мляко. За порцията ти за хранене. Две неща ще кажа. Тук то първо, ако е да кажем масло, домашно масло, защото мисля, че и за масло става, просто там си е мазнина. Дали ще я купиш от магазина или домашно, то си го смятай 80 грама мазнина и това е. То няма как да е по-малко.
Сега по отношение на киселото мляко, аз искам тук да кажа нещо друго. Ние много разчитаме и вярваме в етикетите, но те всъщност са един ориентир сами по себе си. Да кажем, дори в България аз до сега не съм намерила данни за стриктността. Изобщо има някакъв контрол какво пишем върху даден етикет, но в Щатите мога да ви кажа, че там е доста по-рафинирана системата и аз оттам доста често варя данни за калорийността на храните. Там е приемливо, там е в рамките на закона етикета да варира с до 25%, 25 или 30 мисля, че беше процента, в който официално, т.е. ти виждаш нещо на етикета, то може да е с 30% по-калорийно, т.е. да има повече протеин, въглехидрат, мазнина и така нататък. Т.е. ако ти си правиш домашно мляко и си го консумираш, най-вероятно то ще е с по-висока масленост, но това, че ти нямаш етикета, не е причина да не го консумираш, защото, пак казвам, от киселото мляко няма да ти дойде основната част от калорийния прием. Има други неща, в които е добре да си по-внимателна, да комбинираш и така нататък. Ако си обичаш домашното мляко, просто си го консумирай. Етикета не променя нищо. Отговарям ли на въпроса? Мисля, че да. Може би Юлиана да каже. Веня, аз преди да ми зададеш следващия въпрос, ще се върна, ще се опитам наистина да съм много кратка, но спирам да задавам въпроси, освен ако някой не зададе в коментарите, защото аз имам милиони въпроси, но дали искам да изчистим темите, които започнахме до тук. Да. И давам думата. И нашата идея наистина е да имаме трансформация, не да имаме просто много информация, което са две различни неща. И аз искам пак по линията на основното, за което говорим, как да си организираме ежедневието, че да се храним здравословно. И по повод на нещо, което ти каза точно покрай тая масленост. Второто нещо, което си отбелязах тук в моя тефтер, е вкуса. Вкуса се възпитава. Да. Нали знаете как хора, които живеят морските деца, обичат риба, аз ако ми покажеш стрида, ще припадна под масата, няма да мога да я докосна. Нали, вкуса се възпитава. И е нещо, което е много важно ние да знаем, защото много често се е случвало нали, постоянно и покрай моите книги с рецепти се задава въпроса, с нормална храна ли са? Те са с нормална храна, тая храна е нормална за мене. Нали, може да не е днес нормална за теб. Въпросът е какви са твоите цели и какво искаш ти да възпиташ у себе си. Защото аз също съм имала период, в който съм си представила, че сутрин без една баничка от баничарницата аз не мога да се нахраня. И аз не мога да се нахраня с кисело мляко с овесени ядки. И съм минала през този период, но спрямо моите цели съм правила стъпчица по стъпчица до момент, в който към днешна дата аз не обичам и в много редки случаи ми се случва да ми се хапва, ама наистина ще да е някаква хубава, по-така сочна, да не е супер мазна, пък да еди каква си, много трудно си намирам към днешна дата хубава баничка. Преди това ми беше топ закуската. Към днешна дата трудно намирам, като си я взема, защото съм решила, че ще си я взема и няма да се ограничавам. Не ми е вкусна и не се чувствам добре и ми е тежко, а преди съм си казвала, само това може да ме задоволи да не съм гладна после. Вкуса се променя, въпрос е на това ние да държиме каква е нашата цел, да не се излишно самонаказваме. Аз трябва да ям здравословно и трябва да спра баничките, примерно. Не. Имам някаква цел и вървя стъпка по стъпка към нея, уважавайки моя вкус, но и с идеята, че аз първо този вкус ще го преоформям и ще го изградя по начина, по който аз смятам, че е добре за мен, за моето здраве. И затова да се чувствам аз добре в тялото си. Добре. Аз отварям да погледна само дали има някакви въпроси, тъй като виждам, че имаме доста активни дами на живо, за което им благодаря. Но не виждам в момента нови въпроси. Искам само да си помисля, има ли нещо, което пропускаме, Вени, според теб? Сега, когато заговори за вкусовете, казах, че няма да задавам въпроси, но мисля, че това е нещо, което е нали, в темата, която тук сега обсъждаме. Например, аз сега вече се старая всяко едно хранене да ми е с що годе балансирано, да кажем. Ако ям, примерно, един плод, гледам с него да си хапна една-две ядчици
сурови. Да. Сурови или печени, разбрах, че и това не е толкова важно, дали ще са сурови или печени. Една лъжица скир, някакъв протеин, нещо така, горе-долу, не тегля, не меря, просто когато ям всяко хранене да ги има тези компоненти. Да, изкушавам се да си хапна и бомбон и така нататък, но не се фокусирам на това, че съм изяла примерно един шоколадов бомбон преди да почнем лайфа, признавам си. Не се фокусирам на това, че съм изяла този бомбон, а се фокусирам на това, че примерно сутринта, какво закусих тази сутрин, не помня, но примерно да кажем, че аз почти всяка сутрин нашата закуска или гофрета, по твоята рецепта, която си ми дала за палачинка, аз се преобразувах в гофрета, или такава солена гофрета си правя, или си правим примерно яйца на сух тиган, използвам много мазнина, с малко маслинки, с малко авокадо. Променям малки неща и се фокусирам на това, което съм успяла да променя, а не на това, което все още не съм направила. Защото допреди тази трансформация, която получих чрез теб и благодарение на теб, аз винаги се фокусирах на това, което не съм успяла да постигна. Казала съм си, от днеска влизам в предизвикателството на Евелина и ще те бъда ама стриктна, няма бомбони, няма... Разбираш ли? И когато малко прегрешах, защото не мога да изкарам примерно един месец на това меню всеки ден, мозъка ми почва да мисли за шоколад, мозъка ми почва да мисли за чипс, за всичко вредно и грешно. И се фокусирах точно на негативната част на трансформацията, на това, което аз все още не съм постигнала, което много съм искала и съм си казала, да, ще го направя, този път ще стискам. И пак съм разочарована, защото не съм стискала и съм прегрешила и съм яла и чипс, и съм яла и шоколад. Искам да кажа това, че е по-важно да изместиш фокуса си над малките крачки и стъпки, които си постигнал, но си ги постигнал и както ти тогава каза, да награждаваш себе си за постигнатия резултат, а не да наказваш себе си за това, което не си постигнал и не си успял. И другото, което винаги е в съзнанието ми, е това да правиш малки крачки, но сигурни, да си поставяш реални цели, а не такива, които я успееш да постигнеш и я не. Нали? Да промениш, ако щеш, просто да спреш да ядеш пържена храна. Вместо да правиш пържени картофи, да ги направиш на фраер или да ги направиш на фурна. Нещо малко, всеки ден по малко, ако щеш седи в месеца нещо, не всяка седмица, ами в месеца едно нещо да променяш за една година, това са 12 неща, които си променил себе си и за семейството си, защото аз се гордея, че въпреки начина си на живот, който аз съм имала и начина си на хранене и тези родови обременявания и начин на живот, който сме водили, аз се гордея, че ние сега с моя съпруг се стараем и се опитваме да дадем един по-качествен живот на дъщеря ни. Не казвам, че ние даваме сладко, нали, край нищо. Не казвам, че ограничаваме да не яде, да не пие сладки неща, но виждайки тя всеки ден какви крачки ние правим в къщи, как се храним, с какви продукти, за нея това е нещо, което в бъдеще тя ще изгради сама за себе си. Естествено, дали ще яде варени или пържени картофи, в крайна сметка, като порасне, тя ще избере. Но това, както на мен ми е повлияло начина на моите родители на живот, смятам, че нашият начин ще повлияе и на нея. Така че едно нещо да променя в живота си, за мен е постижение и вече се фокусирам на това едно, което съм променила, а не на тия 100, които не съм успяла. Да. Много ти благодаря за това лично споделяне. Аз тук ще вляза на финала в ролята си на mindset треньор, защото това е, аз споменах, много ключова част от въпросите, които аз сама съм си задавала на себе си и как промяната да се случи и как тя да се случи устойчиво в нашия живот, защото ние като човешки същества
си поставяме много високо летвата много често. И аз ще обобщя под някаква форма това, което ти каза. Първо, това върху което се фокусираме, това оголемяваме. И това ще го повторя. Където е фокуса, там оголемяваме. И когато днес ние сме се хранили цял ден балансирано, с грижа за себе си, с свежи зеленчуци, с пълноценен протеин, след това сме изяли един бомбон и се фокусираме върху бомбона, ние самите като човешки същества се чувстваме неуспешни, въпреки че сме свършили толкова много и Бога ми, аз ви гарантирам, че няма човешко същество на тази планета, което да се храни перфектно. Във всеки един момент, първо няма перфектно хранене, нали, оттам да започнем. И в тази връзка искам да кажа нещо много важно. Перфекционизма, аз често го казвам това, перфекционизма е най-големият убиец на мечти, така ще го кажа. Ние жените особено сме изключително склонни и това е установено. Ние сме склонни към перфекционизъм, към мисленето всичко или нищо. Ако аз днес не съм била перфектна, аз съм провал. И това е най-голямата спирачка, която истински ни спира да се трансформираме. И това е нещо много важно, което ти казваш. Защото когато ние изместим фокуса върху това, което правим успешно, нали, помните, където гледаме, каквото гледаме, ние това оголемяваме. И много жени, много хора се отказват точно защото искат да бъде перфектно, а то е невъзможно да бъде перфектно, защото ние не живеем в някаква стерилна среда. Живота се случва. И колкото и да се стремим, ние може да сме перфектни ден, 2, 3, с много силна воля, в кавички, огромни, слагам тая пуста воля, дето всички я търсим под дърво и камък, седмица, 2, колко време можем да сме перфектни? Никога целта не е била да сме перфектни. Даже на моята химикалка го пише. Постоянството винаги побеждава перфекционизма. Абсолютно. Така че малките крачки, които правим, са тези, които остават. Това, което можем да повторим в труден ден, ден, в който нещата не вървят. Днеска деня ми е ужасен, днеска съм на оперативка, в срещи, ще си купа Макдоналдс, ама ще си го взема с една салата. Или просто ще си го изям и следващото ми хранене отново ще е по-леко. И аз в тази връзка, Вени, само ще погледна има ли въпроси да не пропуснем нещо и съм ти подготвила, много се чудех с какво да завърша. От тук ще си прочета нещо от новата книга, защото той е много по темата и на мен ми е като пътеводна светлина този пример и е свързан и с срещата днеска. Само да погледна няколко въпроса. Когато работната седмица е 5 дни работа и 2 дни почивка, така и при храненето 80% се храниш балансирано, 20% излизаш извън рамката. Да, точно така. В баланса, истината във всяко отношение, тук не говорим просто за балансирано хранене, и в това, че всяка наша малка крачка в нашия опит ни преоформя като личности. И аз за това сега ще ви прочета нещо, което съм си написала като посвещение. И просто смятам, че искам този пример да ви го предам. През 2005 година Стив Джобс застава пред абсолвентите на Станфорд и разказва история, която често си припомням и искам да стане твой тригер за успех. И аз днес искам и да стане и ваш тригер следващия път, когато правите нещо. Стив отпада от колежа, остава без пари, без ясен план, спи на пода в чужди стаи. Продължава да посещава само един курс по калиграфия, без никаква логическа причина, без никаква видима полза. Просто защото го привлича. 10 години по-късно, докато проектира първия Макинтош, точно тези уроци се превръщат в основата на нещо революционно. Типографията, която прави компютъра различен от всичко друго на пазара до този момент. Нещо, което е изглеждало напълно безмислено в момента, се оказва решаващо, но чак когато е твърде късно да бъде планирано предварително. Затова той казва думите, които промениха начина, по който самата аз гледам на всяка стъпка, която съм направила. Някои от стъпките са осъзнати, други са напълно случайни. Не можеш
да свържеш точките, гледайки напред. Можеш да ги свържеш само гледайки назад. Всяка диета, която си спряла, всяко пак не успях, пак се провалих, всеки момент, в който си затворила поредната книга по хранене с чувството, че просто не е за теб, това не са били провали, а са били точки. Точки, които са поставени от жена, която не се е предала дори когато е изглеждало точно така. И днешната среща е една точка. И Така твоята закупка е една точка. И всичко, което се обърнеш назад и го гледаш като провал, то всъщност те е оформило като човека, който си днес. Дори един ден да си издържала на дадена диета и да се оказала пълен провал, наистина диетата да не е била подходяща. Ти пак си го разбрала през твой опит и това те е вдигнало на следващото стъпало. По този начин свързваме точките. Много си права и само искам да те помоля да покажеш книгата. Знам, че е нова и ако трябва да съм честна, деня, в който ти писах за този лайв, беше деня, в който ти публикува, че тази книга е на път да излиза и аз приех това като знак и за мен тази книга, надявам се си отделила едно копие, казах ти, че искам на всяка цена, защото там няма блокове, нещо, от което аз изпитвам ужас и смятам всеки, който има желание за промяна, да заповяда, да си я заяви чрез теб, през твоята страница в Фейсбук. Мисля, че вече от този лайв ще има твои координати, ние ще оставим, ако трябва, който реши може и да ми пише, винаги съм на среща и ще се радвам да ви свържа с Ивето, защото за мен ти си един от малкото стойностни хора, които се занимават с трансформация. Не говоря само хранителна, говоря като цяло. Ефекта, който ти имаше над мен, не беше толкова много хранителен. Аз, знаеш, имах някаква база от знания, но твоите насоки и тези малки психологически трикчета много ми помогнаха и наистина много искам и много бих се радвала, ако те помогнат и дори на още една жена да е само. Да, благодаря ти много. Книгата в момента предстои да излезе от печат. Това е моето копие, което съм си коригирала, но ето и тук, винаги когато правя книга, дори да има рецепти, винаги се стремя да предам малко от този опит, който е отзад, майндсета, начина по който мислим, защото той ни оформя резултатите, които ще постигнем. И по този начин и тук съм си позволила да споделя част от моята концепция в тази посока. Но отново искам на финала да кажа към всички хора, които в момента ни гледат. Вие сте направили изключително много до момента. Върнете се днес, в момента отделете си 2, 3, 5 минути и си помислете колко много неща сте направили за себе си. По отношение било то на здравословно хранене, по отношение на всички ваши постижения, които имате. И също така ще се радвам и за мен ще е изключително ценно сега да се замислите какво от тази среща ви щракна, какво ви резонира и какво ще си вземете за вас и ще го приложите днес. Може да е нещо супер малко, супер незначително, например да си заредите консерви Боб в шкафа, но нещо, което ще си вземете и реално ще приложите, защото иначе тази среща ще е просто един час, който е излетял в пространството, а може да се окаже една точка. Абсолютно. Благодаря на всички и на прекрасните хора, които са с нас на живо и на всички, които ще отделят това време от себе си да ни гледат на запис. Да, така е и аз благодаря, изключително много ти благодаря за тази среща. Толкова много се вълнувах през цялото това време, в което чаках да се случи, тъй като аз съм много нетърпелив човек, искам всичко сега и веднага, но съм много благодарна и се радвам, че чрез теб успях да предам моята идея на моята страница, която е вкусни спомени, не само чрез храната, предавани напред в бъдещето, специално за моята дъщеря. Искам един ден, когато тя се обърне и види тази страница и скролне назад в хронологията, да види, че майка ѝ е правила нещо за едно
по-добро бъдеще, за един по-осъзнат и по-добър живот, чрез храна, чрез спомени и чрез това да знаеш как да трансформираш себе си по най-добрия начин. Така че Да. много благодаря. Благодаря ти за поканата и за това, което ти правиш, което е безценно. Благодаря. На всички вас, които сте тук, благодаря, че ни слушахте. Надяваме се да имате нещо за себе си, както каза Ивето. Тези, които ще гледат на запис, надявам се също да вземат нещо за себе си. Ако имат някакви въпроси, аз съм на разположение. Предполагам също и Ивето. Ще оставя може би един отделен пост ще направя с твои координати, който има желание да се свърже с теб, тъй като ти работиш и индивидуално. Да, по-ограничено, там капацитета ми е доста ограничен. За всякакъв вид помощ. Това съм го научила, въпреки че не се познаваме лично, но си човек, който съм сигурна, че какъвто и въпрос да има някой и нужда от помощ, ти би откликнала по възможно най-добрия начин, съобразен с нуждите на отсрещния човек. Това е моята мисия. Аз искам трансформирани животи. Така че съм тук за вас и отново благодаря на всички, които отделиха от своето време. Не съм забравила за изненадата, която обещах. Нея ще ти я пратя веднага, щом е готова и който си я поиска, може да си я получи. Благодаря ви!